Здравейте, аз съм Шарлок Екс, мен е Бамо Пой, както виждате днес играме FIFA 16 и ще направим Manchester City PSG. Така, да намерим сега Анга. Опа. Знаете, аз съм с домакинският отбор, така че Manchester City. Ето и PSG-то. Опа, чакай. Я ти смени. Еде бе. Назад дай. Е, така е по-добре. Сега съставите само да оправиме и започваме. Значи Навас, охо. Настри ще почне на негово място. Торето. Друг кой? Компании. Не! Еле мале, обърка го. Къде отиде са, бе? Чакай. Така. Ай, гледайте, не ще, what? Защо е толкова бъгаво, бе? Ала бала. Еми, аз съм готов. С този състав ще изляза. Сега само ти да си го правиш. Щом Кавани ще играеш, съм спокоен. Гол няма дим от него. Така. Да скипваме тази част. И да започваме. Между другото, Бамапа, знаете, с чупена ръка и това може малко да му пречи в момента да играе, защото е с гипси. Не му е кой знае колко удобно, но сега някакво се опита да играе. Така че... Една от причините, поради които нали може да се представи слабо. Така сега... Леле, не! Ужас. Късмет още в самото начало обаче. А така, сваляме го. Де брой, не! Бум! Ей, добре. Тая града направо по-кофти начало. По-добре да бях пропуснал, ама града. Ба, ти кофти началото. Е много хубаво. Ти си направиха бати целувката от двамата. И бра. Don't do it, my friend. Добре. Аз само я пусни. Не на него! Просто прекрасно. Мале пак ако се бяха бутнали, то не е в засада, нали? Не. Засада е, браво на него. Защото го мързи да се изтегли. Ядайте малко така ултратакинг. О, между краката. Браво, че е Кавани. Добре. А сега набирай, my friend. Дай му, късаш го. Айде, Агуеро. Не. Центрирай, айде пак. Браво, бе, той е откача като джудже. Още лъжи. Е, няма що. Къде ще е пас? Чукна му лекичко. Добре бе, ехе. Първа. Добър пас, пасторе. О, каква комбинация, само и... Блокиран изстрел. Добре, ма аз нямам нито един точен изстрел до сега. Ай, купари! И да ти се не види. Леле, леле, са стана лошо. Дай, бутни го! Ни дей! Браво, бе! От ъгловта на ъглов. Ехе, бутаха вратара, бе!
Дай, Агуеро! А сега! Пусти го я! Набирай, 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 набирай! Ее, къде чака, извади! Малко по-назад трябваше. Добре, бе! Е, твърде дълга! Ева ти късмета! Бум! Като китайската стена си ги наредил. Не! Ди Мария, Ди Мария, моля ти се, не дей! С десния бастун! Не, изи пизи. Фалче, ама може да дадеш авантаж, бе, настигах си, а. Притискаш ме. Не! Ама тръгни към топката, бе! Ох, така като застанат на място просто. Вратар! Добре, взех първата. Не, да не стреля! Ехе, тук малко, така да кажа, не го избута. Пасторе! Леле, този пас ако беше минал. Чи защитата поне... Поне това значи, че ти е на ниво. О, е сега! Бум! Ебате нереалния гол! Чакаме, защо? What? Постанаме! Защо Фернандиньо скачаше? Чакай малко. Той не би той изстрел! Силва губи! Човек, силва губи! После ще вижда повторението! What the fuck? Нещо стана много мазно тук, ми се струва. Плюче тази топка изобщо не отиваше на там според мене. Напред, напред. И още напред. Добре, дай, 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 дай. Вратаря. Пусти му я. Не съм супермен да долета. Пред него. Смачках глума, какво като. Това не беше никак преценено. Не, не исках! Зале, колко мазо се изхвърлих тука. Дай се назад! Добре, това свири крана по времето. Да видим сега и мач фактите. Ти въдеш повече. Но имам повече изстрели. И по-малко точката ни, много ясно. Ама и гледа като броме, се едно точно. Гърдо. Ай да набирай! Какво стана, бе? Защо така би? Не си преплете краката, ми се струва. Е, това ми си... Това... Аз това да направя, че той реши да стане като черви и да се уви около него. Оле, мале! Не! Това е толкова мазно! Защитата ми се разцепи като... Един по един ви затяха. Айде бе! Т
Е, бати пасовете, бати чудото праз. Дайде, дайде! Как знаех, че натам ще дадеш? Не, аз не исках! Леле! Леле! Е, това ако не е късмет. Това ако не е късмет. Вратарю! О, добре, какъв уникален пас към Агуеро! Той сра... Е, ти ма умен ли си, бе? Е, бати, уникалния пас! Всичко прекрасно и накрая взе, че се изложи. Шпагато! Леле, мали! Дуспа. Е, браво, джиджи, загубих. Не как, бе, тая играх с... О! О! Как ги фащам? Леле, мале, финтове, тук ала бала. Леле, как му свалих? Добре, напред. О, какъв па само. Да ми сега... Е, а туре. Към Силва. Силвето! Към него! И той накрая се изложи с този пас. И бра, ще те изям. Мисля, че си много голям. Аз кога да направя, че се будат, бе? Комбо, ломбо! Някой! Да ми помогне! Ле, чай, той се ще открито! По! Ми! Е! Шанс, май френд! Тука малко ме разби! Край! Дай му сега! Не бе! Фейка, къде ти? Добре бе! Ехе! Тука! Нямаше ли фал, бе? Аз са... Ле боже. Леле боже, вратар! Базикам се! Засада. Не, то пъта! Как тъпо ме спипа! Добре. Айде така в коридорче! Куна Гуеро! Айде бе! Кривалдо! Си ми вкарай! Не точно така. Леле, какво поема не само на Кавани? Олеле, боже, сега пък Ибрахимович! Ще къртиш назад, нали? Да. Контрата. Не, провал. Пълен. Леле! Леко да кажеш, не беше отзад. Не, какво? Аз дарох да помпам. Стой, статича една така. Дай му я! Айде! Айде! Не. И това отклоняване, бе. О, добре. Набих се като пълен дебил. Леле, дай, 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 дай. Скъса му дропчетата днеска това. Агуеро, айде бе, ще те бутне. Ъглов. Тия двойни, бе! Коридор! Не, добре, това беше, бати, тъп! Добро, айде, бе! Добре, ева ти дебилните ситуации изпускам. Напред!
Тук няма шерифа! Пред него, пред него! Не чакай, леле мале, Верати. Леле мале, не Ибрахимович. Не така стари първия гол! Спагати, ама бала, не! Това е Кавани, аз ти казах. Той е спасителят. Какъв фал, бе? Е, ти бабаше се, няма да ми дадеш авантаж. Компани е ранена сърничка. Време не остана. Напред. Не на... Добре. Тичай. Тичай, вожде. Между двамата. Ооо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 
Добре. Продължение. Така. И как спрай са рейчето. Бум! Айде! До спа! Е, човек, ама... Нищо не става. Срата. Обърни се. Дай му са. Що няма никой, бе? Ма няма никой! Като кегли падат моите. Главата ще го прасна. Добре, дайте да махнем Верати, че човека леко казано умря. Чай бе, аз за какво казвам Верати като... Това... О май гъд, бе. Обърках се. Друг кой да пусна, бе? Никой. Така продължаваме. Само една смяна правиме ние. Чакай, бе. Аз кой бях, бе? А, чакай, аз забрах с кой. Ужас. О, как мина! Бутай, бутай! Притеснявай го! Да, тъч! Добре. Може да оставиш и да излезе. О, добра възможност! Фернандиньо! За втори път в матча, 99-та минута! Как нямаше никой, какво пасче само! И накрая естествено, прекрасен гол. Кавани! Леле, мале! Айде бе, айде бе! Той ако иска да почака още малко моя. Леле, тая къде я изпратих. Добре бе! Е, срещу да ви туи си нямам никакъв шанс. Ей, за малко те бях издебнал. Леле, Кавани! А ти види! О, добре бе, добре бе, добре бе, добре бе. Времето изтича, времето изтича. Набирай! Добре, край на първата част от продължението, така. Справяме се доста добре за сега. Нали, като игра не е много добре, ама като резултат дива. Теле, то човек, то човек се развихря, развихря се. И в най-важният момент беше спрям. И колко груп играч само бе. Набирай. What? What? Много лошо. Добре бе! Е, това е защитник. Машинка. На вас! Добре, Агуеро! Сега само си я пусти! Силата изпревари. Сила пък. Това. Дали Силва? Това се обърках. Съжалявам. Клиши отново е на правилното място. О, какъв пас само!
Сега Агуеро решава матча. 114-та минута. 3 на 1. Тук малко вълшебно мина така. Те бяха през 1 сантиметър, но все пак топката успя да премине. Това все едно знаеше, че натам ще тръгна. Айде де. Ааа, тако я бях карал с едно направо. Красота ще стане. Първа. Ела я вземи на Ибрахимович. Опа! Опа! Е, това се вика полезност. И това, хора, е края на този матч. Сега да видим и матч фактите за последно. Ето ги тях, 13 на 10, с един повече точки изстрели. И така, горе-долу разностоен матч, просто имах малко повече късмет. Та това ще бъде всичко този клип, надявам се да ви е харесал. Ако така харесате, го оставете ми коментар и се абонирайте за нашия канал, за да не си всеки ден. Бори чак на нас, ще си имаме следващия клип. Чао!